Наново. Да. Когато костенурката падна във водата, момичето видя към океана и бързо тича към там да спаси костенурката. Тука? Ами тук почти костенурката е стигнала до острова, а там живеят другите костенурки, а каката я следва. Да. Тука? Ами тук един папагал се изплашил, а тук връща малката костенурка при родителите, а тези рачите искат да изведат папагала. Тук са на острова, така ли? Да, Добре. ама там живеят костенурки. После момичето зажукна на вратата. Чукне на вратата? И тя щом погледна на прозореца, никой не видя. И майката дойде и даде своето дете на какът на детето си. А после щом майката следва детето, детето взима костенурката и я сложи на един скейтборд. Коя е костенурката? Това ли? Да, А това е скейтборда. да, те карат по А вълни. това какво е? Майката следва костенурката. Аха, добре. А после, щом майката стигна до върха, това е малката костенурка. Къде е малката костенурка? А тогава, щом майката тича към къщата и пита всички хора дали са виждали малкото бебче, не. И после му снаха се от тази и там видя, че няма никого. И щом продължа на тук, видя, че има дете. И щом майката подигна ръце на детето, започна да се качва на пясъкът. А когато детето изгони майката костенурка, детето гледа как гони майката си. Добре. А тук слънцето отива в острова. Слънцето отива в острова? Да, Зад острова? Да. А това какво е? Ами тук това дете праща скейтборда на костенурката тук в иглите и там. В иглите? Да, защото вече не иска да си има своя собствена костенурка. А после момичето приготвя детето костенурката, го приготвя за сватбата. За сватбата? Да. А тук двете лоши вестици. Ама това са вестици. Добре. А тези двете лоши вестици, костенурката момиче я пращат до сватбата и нея. А тук после ги е страх да се целунат. После тук ги е страх да се целунат и не можаха да се целунат. Сега натам. Тук после те се целунаха. Това на сватбата ли е? Да, и после те костенурките се целунаха. И се омъжи, се ожениха. Да, и всички се радват за костенурките. Това е край, нали? Да.